Става пичуе, взе си шиба на камера, малко съм болен, шуме Slipknot и байка зад нас е яко каране, беби. Enjoy! Сега трябва да снимам деба. Червеничкото. Сега ще видим. Отиваме горе, ще направим един тест стрън, ще видим как е ъгъла на камерата. И ако ще трябва да джъства, бе, ще го оправим. Ще е така, трябва да е центрована някаква. Малко Slipknotings. О, не. Не е такива работи. Поне е Борис Пампора от така някакви Airline. Няма такива работи, деба. Малко загребейшън. Ма да сега не е толкова зле, малко така чилинг му го даваме. Мазен шрифт. Тая камера, чек съм се поръчал от сумати години. Много райче, ама шибаната камера не ще да иди. Те е малко шибано. Това някакво нига, what the fuck? И просто реших да го поръчам от български човек, защото някакво поне няма маскал на тези човек. И шибаната камера, опа, тя се износа леко, дойде за шибани 2 дена, човек. Това е скандално. Тук на едно пъти сме сега и продължаваме към главните пътеки. Аре, бебе! Ничо, тук минаваше. Яп. Ще я влезна в дървото, деба. Какво става, бе, в мъглата, деба, чай, аз трябва да се наклоня, за да ви покажа да го еба, бе. Толкова си зле положението е да го еба, бе. Деба, мамо, деба. Майко, чай, така, навежда ми се. Всичко правим. И този мазен шот. Да, красива гледка в Пловдив. Един хуй! Мазен хуй! Амока. Как се спираш да теба? Да пускаме, че стига сме япвали. Така. Малко е копчица. Насълзиха ми се опиче. Ще малко леш. Сега накрая. Аз ме направо ще тръгва. Това беше карането от ден първи, имах някакви работи да върша, плюс не се чувствах много добре, малко болен бях. Сега вече съм реално по-добре, де. Ама както и да е. Тогава не беше настроена направо от кутията я бях взел, никакви настройки, нищо не бях барал и реално Дамянката ми даде ми кеша, даде ми настройките и сега ще видим ден втори как ще изглежда. Един бонус, защото знам, че сте малки сигмички. Бум, Honda Power. Знаеш какво става? Цак, DNM, не бачкаща вилка, това е OG колелото, с него се учих да карам. Бам, Monarch R, цак, опа, тук пише
Cock Rider, това е на Стевчо, на Хипто Делерора, където не става на къс. Обърната спирачка, дето се спинва, живи и здрави. На Божа е това. И SLX. Hell yeah! Няма ли да еба? Снимам. Окей, пиче. Реално това се е втори ден, дето ще се пробваме да си настроим камерата. Сега го направихме 30 FPS, Ultra Wide, пак стабилизацията е на максимална и още някакви глупости съм барнал. Ще видим дали наистина ще ни хареса това качество. Да. Ай, ще после. Са правим ли на Българе? Пусна ли, ай? Ай, бе, завари ме. Ай, давай. Ай, бе, завари ме. Заварик, зад мене ли си? Окей. Аз ако мога да смена скорост, няма да е лошо. Никаква идея, брат. Ай, бе, заварик. И аз стоя тук ми пазя колелото. No, maybe. Айде, заварено. Айде, заварено. Ще малко скато. Оп! Ай, роди нахуй. Няма спирация. Брат, показах на някакви рандоми средни пръсти, брат. Ще спомниш, че се вие, да. Аз ще пускам, че му казах на това да пускам. Маряне ще ме, че не чакате ли долу? То аз май ще спра там на скока. Аз ще скачам скока. Не, говоря, знае долу после. Да, бе, да, ще изчакаме, бе. Опа! Заварено. Опа! Майко! О, чайчки, хуя си ударих деба. Хуя ми! Майка ушева, груке ми хуй. Тук на това чудо втори опит му удрям, защото стана малко болс калампар. Реши да скача втори опит да го пробвам. Ай, безаврик, пускай! Опа! Опа!
Бах ти мокрото, мая. Касема идва. Правим влог. Влога! Момци, камера тест, това е епизод 2. Да, камера, бе. Insta 360 изда. Хубава. За 80. С таковата. То на хуйник. Коблишо. Защото снимаш, има AI такова да ти това. AI чип има. Ау. Момци. После. Той избега. Трябва да бъде лайв преквърнато! На вас! Гледам. Сготвения, майко! Брат, мяса на някакъв чак мая. Мяса на нов човек, мяса на това мяса. Няма правиш почетка. Няма почетка. Аз искам да пусна предай да правиш така. Бати черния мана. Снимаш ли? Здрасти! Йоу! Нагласили ъгъла. Здрасти! Чай снимаме пак. Снимай каквото... Не мене! Това отива в YouTube видеото, момчета. Оп! Чай лузо. Това ще беше едначе. Оп! Може и по-бързо гледа. Заварено! Оп! Опа! Майко! Шибнах му задната гума с whip-а, майна! Оп! Стига си я шини, бе! Не ципах. Я тихо малко. Да не цепиш шина, бе. Не. Защото набих някаква шина се. Я тихо. Издиша от някъде, бе. Не, бе. Издиша, бе. Какво направя? Чай, че издиша от някъде. Това не е добре. Боби Джунър се отпуща. Да не цепиш шина. Баране, лекичко, бе. Чай малко, откъде издиша, бе? Ако ми дай горе по време. Ме горе очи. Половината. Всичко за контента, брат. Гледай какво става. Значи, тук имаме минус една спица деба и затова е издишала гумата. И всички са оттегнати, бе? Горе, що? Горе тук има малко оттегнати. Ама... Момци имаме проблем. Еми хора, стига за днеска толкова. Направихме Walk of Shame. Хубаво, че поне тук е господин Дамянката. Показвам така и здрасти на драгите зрители. Дамянка! О, его! Така. Такова ме. Сега правиме The Ride of Shame. Реално. Защото скъсахме спица и гумата ми изтича въздух. Защото без една спица най-вероятно и нов тублес трябва да слагам. Както и да ще го направим. Пичове, това беше епизода. Надявам съм ви харесал. Моята теория реално за лайтенството е, че е спадало преди бая време и просто те спадало достатъчно, че да почна беше и капута им с брат. Така че, да.